В първият епизод на моят прекрасен живот по BTV Story очаквайте. Амбициозната Шебнем се превръща в една от най-влиятелните дами във висшето общество, след като сключва брак с преуспяващия бизнесмен Онур Гюнуйчу, който произхожда от един от най-богатите и влиятелни фамилии в Истанбул. Те имат две деца, Емрию и Дъжей. Шебнем често влиза в конфликти с свекърва си Айсел, която никога не я е одобрявала и знае истината за нейното минало. Шебнем убеждава Онур да закупят имението на покойната им съседка Рук и семейството им се премества в новия дом и докато Онур и Емре играят футбол, Шебнем узнава кои места в обширния двор не се снимат от охранителните камери. Шебнем споделя пред най-добрата си приятелка Дидем, че ще да и интервю за популярно списание Дидем си и пит да я разубди, предупреждава я, че изпитва лошо предчувствие, но Шебнем не се вслушва в нейните съвети. На следващия ден Шебнем посреща представителите на Емет в имението. Разказва, че е имала щастливо дейта си Таво следвала в чужбина няколко години по-рано Инджинур, майката на Шебнем, изразява неодобрението към външния вид на дъщеря й, която е надарена с остър ум, но е лишена от физическа привлекателност, е наднормено тегло. Шебнем е блестяща ученичка и се представя отлично по математика, но опиейда финансовите затруднения на семейството помага на баща си в сервиза на мафиота Ниази в Измир. Ниази се появява и грубо блъска Шебнем, за да и кратко вземе пите. Шебнем отива в училище, където приятелката и кратко Елиф, която произхожда от богато семейство, съобщава, че е спечелила състезание по математика и ще получи стипендия за Швейцария. Елиф е кани в луксозния си дом и представя на майка си Арзо. Шебнем заявява на Арзо, че един ден ще се издигне в обществото и ще живее в такова жилище, но Арзо предупреждава, че каквото и да направи, никога няма да постигне подобен успех. Арзо оскърбява и заради скромния и изход. Сигурна е, че Шебнем завижда на Елиф и заплашва да я убие, ако пит да инведи на дъщеря и кратко. На следващия ден Шебнем се отправя към кабинета на преподавателя Фатих. Вижд Арзо да си тръгва. Шебнем разпитва Фатих как да се подготви за лагера в Швейцария, където трябва да замине след няколко месеца. Фатих обяснява, че като ученик е спечелил същата награда. Посочва, че независимо успеха си най-доброто, което я очаква, е да бъде учителка като него. Предупреждава, че усилията на Шебнем ще бъдат напразни и никога няма да е на мястото на родителите в училището, които осигуряват стипендията и кратко. Шебнем е неприятно изненадана, че няма да получи средства, за да си идбие със задграничен паспорт, както и че Побед не и кратко осигурява пълна издръжка. Напуска афектирана офиса на Фатих. Когато Елиф я посреща и уведомява, че също ще замине за Швейцария, ценея. Шебнем отблъсква Елиф, когато я прегръща, и изхвърля в контейнера сакото от униформата й. Шебнем се завръща в сервиза и информира приятеля си Юсуф, че напуска училище. Посочва, че след 30-40 години отново ще живеят в бедност, ако не променят живота си. Съобщава, че има план за да се измъкне.